Философията съдържа в себе си немалко отделни дисциплини. Често хората говорят за етиката, която разглежда нормите на добродетелното поведение, за епистемологията, която се стреми да схване границите и основанията на знанието, за онтологията, за политическата философия и разбира се на метафизик, която търси онова, що стои отвъд непосредствено сетивното. Изглежда обаче, че е тенденция да пропускаме онова преди метафизиката, а именно физиката. Подобно поведение може лесно да се обясни от факта, че физиката се е обособила като отделна наука. Целта на науката, разбира се, е да изследва истината и тяхното разделение служи за по-добър обхват на отделни категории и действителност. Когато философията изгуби връзка с физиката, тя рискува да остане без точност и опора в наблюдаването. А когато физиката се лиши от философския поглед, тя губи от своята мъдрост и способността да обмисля собствените си принципи. Целта на този труд е да се разгледа светлината чрез абсолютно всичките данни, които тази точна наука ни предоставя, е чрез философски анализ да се докаже, че светлината е последен предел на материята. Подобава да започнем с цялата съвременна информация, с която разполагаме. Светлината има извънредно интересен статус във физиката. На първо място тя притежава структурна дуалност, която е дори привидно парадоксална. Тя е едновременно вълни и частици. Освен това, благодарение на светлината и различните й честоти на електромагнитно трептене, човешкото око разчленява спектъра на битието, преобразувайки една и съща физическа реалност в пъстротата на видимите тонове и цветове. Нататък, скоростта на светлината във вакуум е ненадмината. Тя е не само най-бързото, което познаваме, но и граница, поставена върху самата тъкан на пространството и времето. Дори по-интересно, в физиката абсолютно всички параметри, свойства и величини се оказват относителни, зависещи от условията на измерване, с изключение на едно. Единствената непреклонна константа е именно скоростта на светлината. Ако това не е достатъчно, в класическата дефиниция материално е всяко онова, което притежава маса и заема място. Съгласно този принцип, въздуха, парата, дори огънят влизат в категорията на вещество, но светлината, макар да се проявява като явление с енергия и динамика, не притежава маса. Тя не попада в категорията на материално в обикновения смисъл. Тя се движи сякаш между материя и нематерия, между налично и безтелесно. Ето защо точно нейното изследване предизвика интереса ми. Класическата философия винаги започва с онтологията и дефинициите на нещата, които разглежда. В този смисъл е невероятно как дуалността на светлината едновременно като вълна и частица изключително ярко показва различието между същността и съществуването й. Дуалността е онтологичен аналог на различието между същност и явление. Като вълна, светлината е всеобхватна, без граници същност, която прониква в пространство. Като фотон, тя е явление, събитие в определен миг и място. Философски погледнато, тя съществува точно чрез това движение и точно чрез него проявява същността си. Тя не стои от едната или другата страна, а е живият път между тях, разделна и неразделна. Вълна и частица. Реалността не се колебае между двете, а съществува като напрежението между тях. Можем да мислим това като пулс на битието. Светлината, смея да твърдя, е най-нематериалната материя. Всяко съществуване е разгърнато между общо и конкретно, между движение и точка, между непрестанност и миг. Светлината прави тази структура видима. Тя не е изключение, а е откровение на реалността на природата. Точно за това е уникална. Светът пък изглежда, че е начин, по който светлината превръща битието в нещо видимо и разграничимо. Той не е собственост на предметите, а следа от участието им в самата светлина и от начина, по който телата приемат, задържат и връщат част от нейното присъствие. Така цветът е начинът, по който светлината прави материята достъпна за съзнанието. От една страна заради нея разграничаваме на първо място светло от тъмно и на второ място различните цветове. Подобна употреба, бивайки изцяло от епистемологично значение, по някакъв начин засяга човека. Все едно чрез светлината умът ни си превежда мълчанието на битието в универсали на съзнанието ни. Светлината прави света ясен, включително етимологията на свят и светлина е сродна, тъй като и двете идват от един и същи корен. Светлината няма маса. Така твърди науката и това звучи наистина доста просто. Но това е онтологически дълбоко притеснително. Как така нещо може да е без да тежи? Това нарушава нашата естествена интуиция за битието като нещо, което се противопоставя. Нещо, което тежи, нещо, което има обем, плът и устойчивост.
Светлината не притежава нито едно от тези неща и въпреки това е една от най-реалните идейни сили в Вселената. Тя е онтологическият антипод на тежкото. Докато материята се определя чрез инерцията си, светлината съществува в чистата липса на инерция. Светлината не е акт, който се е случил, а е акт, който се случва. Едно непрестанно движение, което не изчерпва възможността, а я поддържа жива. Аристотеловото разграничение между материя като възможност и форма като действителност изглежда разколебано, когато мислим за светлината. Тя не се побира нито в едната, нито в другата категория. Затова светлината не е завършена актуалност, а открита, непрестанна актуализация. Затова и нейната форма не се заключва, а се разгръща. Всяка нейна точка може да бъде начало и край. Подобен наратив съвпада и с научния, където Вселената, която се разширява със скоростта на светлината, изглежда сякаш следва нейния ритъм, разгръщайки съществуване, което никога не спира да се случва. Когато древните философии говорят за неподвижното движещо, те имат предвид онзи пръв принцип, който сам не се движи, но е източник на всяко друго движение. Аристотел го разбира като основание на целия космос. Всичко се движи, защото има цел, която го привлича, без самата тя да се изменя. За светлината няма по-бързо или по-бавно, защото тя е предел, който не се преодолява. Тъкмо тази постоянност я прави неподвижна. В нея материята сякаш докосва нематериалното и вечността, без да престава да се движи. Тя стои като мерило и граница, благодарение на което изобщо можем да измерим движението. В този смисъл тя е като неподвижното движещо на физическия свят. Не защото е застинала, а защото нейното движение е съвършено и константно. По напълно същия начин, по-късно през средновековието, и Тома Аквински ще разгледа неподвижното движещо през представата за Бог като чиста действителност, която има движението или съществуването си като своя собствена същност. Интересно е обаче, че не само светлината не спира да се движи и няма състояние на покой. Всяко друго движение има посока, траектория, цел, но времето не преминава през нищо, защото самото то е преминаване. Подобно на светлината, времето е непрестанно. То няма покой, защото неговата същност е именно в това, че се случва. И двете съществуват като постоянен акт на ставане. Айнщайн с неговото сливане на време и пространство в една тъкан, а именно в пространствено-времевия континуум, показва всъщност доста интересна философска интуиция. Пространството не само като разстояние, а подредба на възможните събития, времето не само като протичане, а последователност на същите тези събития. Ето тук само ще напомня, че дори времето във физиката не е константно. Единствено светлината е. Тя стои като медиатор между двете. Това са две проекции на една и съща реалност – динамиката на битието. Можем да кажем, че пространството е времето в покой, а времето – пространството в движение. Сега, идеята, че времето и пространството са едно и също нещо, не хрумва първо на Айнщайн. Светецът и философ от 5 век, свети Августин, стига до това заключение много преди това, следвайки Аристотеловата традиция, че времето е число на движението. Основна характеристика на времето е именно промяната. Не можем да имаме движение без да имаме време, което да отбележи началото, краят и всичко между тях. Сиреч без време изпадаме в константност. А самото движение на времето е следствие от движението на самия свят, защото без промяна не бихме могли да измерим времето. А ако движението е неотделимо от времето, то последното също трябва да притежава динамика. Времето като движещо се също тогава има начало, което от друга страна поставя въпроса какво задвижва времето. Тук разсъждението стига до логическия си предел. Ако без време не можем да мислим за начало или край, то самото време трябва да е обвързано с нещо отвъд движението и промяната. Единственият възможен отговор тогава е вечността. Вечността е неподвижна и неизменна реалност, която не притежава последователност. В степен тя няма такава, че за вечността всичката такава съществува едновременно. Вечността е цялостна не защото има части, а защото нищо не й липсва. И също самата тя съществува цялата едновременно. По този начин за вечността онова, което се случва в бъдещето, онова, което се случва сега и онова, което вече се е случило, са действителности, които се случват по едно и също време. Следователно можем да заключим, че не наличието на това единство, ами по-скоро наличието на това разделение във времето,
Посочват, че времето е една разпаднала се вечност. Вечността е собствената мяра на самото битие, докато времето е мяра на движението. Тези противопоставяния между вечността и времето подчертават не само метафизичните различия между тях, но и начина, по който те определят нашето възприятие на съществуването и движението. Та ето и че в философията достигнахме до единство на време и пространство. Какво обаче ще значи това за светлината? На първо място, че макар да се проявява като материя в пространството, тя притежава качества, които я издигат над обикновената материя. Подобно на времето или на самото пространство-време, светлината е постоянно в движение. Но за разлика от тях и в прилика с вечността, тя остава константна, непроменлива и в същото време динамична. Ето защо смея да твърдя, че светлината е последен предел на материята. Тази научна теза цели да агитира този оригинален опит за интеграция на физика и философия, като се разглеждат едновременно физичните закони и философската интерпретация на природните явления. Възможност за по-нататъчно развитие на представеното изследване би било задълбочено проучване на физическите свойства на светлината и други обекти, интегрирани с философски методи, които позволяват свободен и интердисциплинарен подход, който би могъл да включи изследване на взаимовръзката между константите на природата и метафизическите категории, както и разглеждане на светлината като модел за разбирането на абстрактни понятия като време, пространство и същност. В допълнение, перспективата може да се разшири чрез съпоставка с други научни дисциплини, като биоетика или геофизика, с цел формиране на един синтез между емпиричното знание и философското осмислене на реалността, което акцентира върху преодоляването на фрагментацията между наука и философия и върху възможността за ново, по-обширно познание. Благодаря за гледането.